Това е хартия, ние го наричаме пари. Парите са идея. Парите отиват там, където са поканени и остават там, където е добре. Идеята, че трябва да работиш за това, не е вярна. Някои хора, които работят най-много, печелят най-малко. Сега помисли. Четох, че Тейлър Суифт, известната певица, млада певица, известна, беше най-платената миналата година. Тя прави това, което обича. Това не е тежка работа. Аз също съм добре платен. Правя това, което обичам. Идеята, че трябва да работиш усилено, е глупава. Когато обичаш това, което правиш, никога няма да работиш.